Здравейте, с още от деня. Очакването, че Слави Трифонов ще се опита да запази стабилността на 45-тия парламент и ще състави кабинет, свърши. Това стана преди още президента Труман Радев да е връчил мандата на Има такъв народ и въпреки времето за размисъл и преговори, което държавният глава обяви, че дава. Във Фейсбук, където обяви решението си, Слави Трифонов събра коментари от Осана до Распниго. Сред тези полярни мнения, плахо наднича темата за плана за възстановяване и устойчивост, чието срок за внасяне е края на април. Това са темите в още от деня. Ето кои са гостите. Дни преди крайния срок за внасяне на плана за възстановяване, необходими ли са спешни корекции, говори Карина Ангелиева от ГЕРБ. И още, състоянието на икономиката и държавния бюджет, необходима ли е актуализация, коментар на бившия финансов министър Петър Чобанов. Доцент Петър Чобанов вече е в нашото студио. Здравейте и добре дошъл. Освен бивш финансов министър, вие сте оглавявате съвета за икономически и публични политики. Нали така? Правилно, да, здравейте. Така, здравейте да. И добре дошъл. Бяхте кандидати от листата на ДПС на миналите избори. Сега предсрочния вод буквално чука на вратата. Ни виждаме и от новините. Ще участвате ли? Ще бъдете ли кандидат-депутати и сега? Знаете, че аз съм гражданска квота и тогава, когато съм необходим с експертизата и опита си, съм готов да се отзова, но разбира се, за това предстоят разговори, така че още е малко рано. А какъв е вашия коментар за заявката за връщане на втория мандат от Има такъв народ и най-вече за номинацията на премиер Антоанета Стефанова? Мисля, че в момента по-скоро предпочитам да отговарям в експертното си ампула. Това е чисто политически въпрос и към момента нямам коментар. Това си е решение на самата партия и на господин Трифонов. Какви, господин Чобанов, са недостатъците от гледна точка на преодоляване на кризата, ако се стигне до служебно правителство, а то най-вероятно, така, да кажем, на 50% е възможно да се случи, ако не и на повече? Хубаво е да има кабинет, който е подкрепен и работи в рамките на парламент, който може да има законодателна инициатива, тъй като има доста неща по законите, които трябва да се променят, най-вече по отношение на бизнес-средата. Искаме се следващия парламент, ако този все пак приключи своя път скоро, следващия парламент да започне с една рамка, в която да съществува и се развива бизнеса в България, много бързо да реши какви ще са икономическите закони, разбира се, обосновано, и оттам нататък да се знае, че бизнеса в България работи при тези правила и те няма да бъдат променени често. Това е един от недостатъците. Разбира се, виждаме, че започват да се трупат и икономически проблеми, които са свързани с увеличаващата се инфлация, които са свързани с висок бюджетен дефицит, който се очаква в края на годината, които са свързани с това, че икономически растеж е под въпрос. Служебното правителство няма да влуши тези показатели, но ще трябва да функционира в една по-трудна икономическа и фискална среда. Няма да има кой да му актуализира бюджета, защото няма да има парламент. Няма да има кой да му актуализира бюджета. А това е наложително и доказателството, въпреки че това не се чу по време на изслушването в парламента, го дават самите управляващи. В началото, през април да кажем, те изпращат в Брюксел на Евростат своята оценка какъв се очакват да бъде дефицита през настоящата година. И това обягна като че ли по време на тази дискусия, а числото е стряскащо. Аз преди малко го погледнах, то е близо 6 милиарда и 200 милиона лева. Това са 5% дефицит от брутния вътрешен продукт. При положение, че е планиран далеч по-малък дефицит, това число вече показва, че трябва да има актуализация, че тя е наложителна. То е обвързано и с дълга, който ще трябва на държавата. Тези 4 милиарда и половина, които са планирани за тази година, няма да стигнат до никъде. Този дефицит от над 6 милиарда, вероятно ще бъде и повече, и това, че до година ни очакват падежи, т.е. плащания по дълга в размер на 3 милиарда, предполага, че тази година би могло да се очаква да се вземе дълг дори от порядъка на 10 милиарда. Това е доста стряскащо число и ако продължаваме по този начин да управляваме публичните си финанси, както ги управляваха досега, това означава, че ние ще навлезем в един период на продължителни дефицити, което ще ни отдалечи от еврозоната. Тоест, това виждаме в момента като наследство, което оставят управляващите. Въпреки техните клетви, въпреки техните твърдение, че скоро ще се присъединим към еврозоната, едно подобно увеличаване на дефицита и ускоряването на инфлацията ни отдалечават от нея.
Вие казвате лошо управление на публичните финанси. Беше създадена и вече имаше първото заседание парламентарната комисия по ревизия на управлението на последното правителство на Бойко Борисов и то проверява големи сделки, изразходване на публични финанси, вероятно и други теми, с които ще се занимава. Но времето няма да стигне. Смятате ли обаче, че една такава комисия би могла наистина да стигне до такива проблеми, които се дават като заявка? Зависи как функционира, зависи колко бързо се умява да навлезе в проблематиката, зависи какъв експертен потенциал ползва, би могло да се очакват и по-добри резултати. Разбира се, затова е необходим малко по-дълъг период от време. Това, което се характеризира от публичните финанси, е една неефективност на разходите. Виждаме, че в последните години, включително и в миналата кризисната година, през декември се харчат най-много пари. Близо 30% от основни пера в бюджета. Това показва, че тези пари не стигат текущо през годината до хората, дори в период на криза. Тези проблеми трябва да бъдат решени и трябва да имаме едно по-плавно харчене през годината, разбира се, като се съблюдават целите за дефицит. Бюджетът, който беше направен, беше предизборен и самия факт, че като минаха изборите, вече е ясно, че той няма да издържи и е необходима спешна актуализация. Какво не направи сегашния финансов министър Кирил Ананиев? Вие сте бил финансов министър и знаете как се прави бюджет, как се защитава бюджет и как се харчи бюджет. Коя е най-голямата, да кажем, грешка или недостатък, които допускат управляващите в момента? Само това ускорено харчене ли или има и нещо друго? Това е един от основните проблеми, ниската ефективност и това, че не сме сигурни, че парите стигат до тези, до които трябва да бъдат за които са предназначени. Той все пак функционираше в една рамка, която е доста ограничаваща от гледна точка на възможните индивидуални действия. Знаем, че имахме управление, което се беше на практика еднолично, което се ръководеше и пари се харчиха включително от превозни средства. По този начин е трудно за всеки финансов министър да бъде много ефективен, но това, което трябваше да бъде направено за бюджета за тази година, е да се знае, че кризата ще продължи, както се случи през първите 4 месеца на годината, да е предвидена по-голяма гъвкавост в бюджета и да не се правят разходи, които могат да бъдат пестени, като да кажем увеличаването на заплатите в държавната администрация. Това беше напълно излишно и по никакъв начин не е свързано с самата криза. Самата оценка на бюджета я дадоха и самите управляващи, които казаха, че има необходимост от актуализация. Те са и дали и с този огромен дефицит, който са изпратили в Европа в размер, повтарям, на 6 милиарда и 200 милиона лева. Много се залагаше на плана за възстановяване и устойчивост, който ще подкрепи икономиката, бизнеса, ще може да помогне за някои ключови реформи. Сега разбираме обаче и е ясно от последните няколко седмици, че този план може би няма да бъде внесен до 30 април. Как коментирате възможностите за запълване на определени дупки с тези пари, които ще дойдат? Биха могли да дойдат? Плана най-вероятно ще бъде изпратен до 30 април. Поред мен започва да се оформя политически консенсус за това, че дори да е лош, той ще бъде изпратен. За съжаление, това не е много хубаво. Обикновено Европейската комисия и като цяло европейските институции предпочитат, когато се изпрати такъв стратегически документ, те да работят с правителство, което има хоризонт пред себе си да действа. Тоест правителство, което ще стои зад този план, което ще гарантира изпълнението на този план и ще го гарантира по начин, по който го изискват европейските правила. Но като че ли по-добре е планът да е лош и да е внесен, отколкото да няма никакъв план, нали така? В тази посока вървим в момента с идеята, че после би могъл да бъде коригиран, но все пак, който трябва да преговаря по този план с Европейската комисия, ще му е трудно, тъй като не го е подготвил, а ще трябва да докладва пред комисията и да го защитава, но все пак, както виждаме, започва да се оформя консенсус около това и най-вероятно ще бъде изпратен с цел да се ползват тези авансови средства, които обаче няма да ни решат проблемите. И плана не трябва да се разглежда като такъв, който запълва дупки. Ние всъщност имаме три елемента, които са много важни и които трябва да се допълват взаимно. За съжаление, единият от тях напълно липсва. Това е национална капиталова програма, която да се провежда изцяло по правилата, които изискват, да кажем, организация като ОИСР, които изискват правилата за нормално бюджетно управление. Такава национална капиталова програма нямаме. Другия елемент е плана и третия елемент вече са европейските фондове. Трябва да се разработи такава национална стратегия, която да обхваща тези три основни източника за финансиране и за решаване на проблемите и за това да гарантираме един ускорен
и догонваш икономически растеж и ще е хубаво следващото правителство, когато бъде излъчено, да се го постави като един приоритет, за да видим наистина, че се управляват ефективно публичните финанси. Господин Чобанов, този план нееднократно беше съобщаван от управляващите, че е достъпен, че всеки може да го прочете, приеха се и някакви корекции от страна на бизнеса. Вие като човек от съвета за икономически и публични политики, като експерт, който го оглавявате, направихте ли някакви стъпки? Предложихте ли нещо? Имахте ли идеи как може да се подобри това, което четем в този план? Това, което направихме, аз и колеги от съвета, и по медиите с наши публикации, и с наши изяви, казахме според нас, че трябва да се върви в малко по-различна посока и че не трябва точно този план да се разглежда като запълване на дупки, трябва той да се използва по начин, по който ще ни гарантира един по-бърз и ускорен икономически растеж, който в момента не виждаме. Трудно можеше да се комуникира по този план. Разбира се, бизнеса, синдикатите имат по-голяма възможност в официалните органи, в които участват съвместно с правителството, и мисля, че те постигнаха някои от своите цели, но за съжаление все още има твърде много какво да се желае. Както казах, този план да е само един от елементите на този триъгълник, за който говоря. Национална капиталова програма, еврофондове и самия план, когато те заедно постигнат синергия помежду си, тогава може да очакваме по-високи и по-добри резултати. До сега управляващите не осъществяваха ли тази синергия и тази хармония, за която вие говорите? Къде им куцаше политиката, националната политика? Еми нямаме такава национална капиталова програма. Това, което имахме в Естония, беше програмата за саниране. Знаете, че ние още 2013 година като правителство предложихме вариант за подобна капиталова програма с идеята тя да се развива постепенно в годините. За съжаление, това не беше направено, но все пак идеята до някъде беше възприета, но тя се превърна просто в саниране, което вероятно има своя смисъл, вероятно има положителни ефекти върху част от хората, но не е това, което ни трябва. Тоест, точно това им куца като елемент. Не се разбра през тези години, че европейските фондове не са основният инструмент на бюджета да прави капиталови разходи. Основният инструмент винаги трябва да бъде националната капиталова програма, а всичко останало да допълва към нея и те да вървят в една и съща посока. От много голямата икономическа и финансова политика, нека да слезем до конкретиката на малкия, дребния бизнес, производителите. Завърши кредитната ваканция в края на март. И сега какво? Очаквате ли масови фалити или голямо затруднение на фирмите и производителите? Не би трябвало да се очакват масови фалити, но това, което се очаква, е наистина да има затруднения от гледна точка на това, че не сме сигурни колко бързо ще се завърти отново нормалната икономическа активност и дали няма да сме изправени пред нови вълни на пандемията, за съжаление. За целта, разбира се, трябва да се правят икономически анализи по сектори, за които ние отдавна призоваваме, т.е. държавата съвместно с бизнеса, съвместно с университетите, да прави такива икономически анализи, да се види кои са най-уязвимите, кои са най-засегнатите сектори и какъв финансов ресурс им трябва, така че да могат да преодолеят този кризисен период. Ние имаме една асиметрична криза, т.е. едни сектори са по-засегнати, други вече имат поръчки и могат да почнат да растат, но пък те срещат едно основно ограничение. Няма работна ръка. Колкото и да ни се струва невъзможно в криза това да е факт, то е факт. Има специфични професии, от които хората в България не достигат и в момента поръчките, които получават тези предприятия, те няма как да ги изпълнят и няма как толкова бързо да се ускорят и да почнат да работят. Друг проблем, който се наблюдава, е по отношение също на инвестициите. Тоест, хората се въздържаха, предприятията се въздържаха от инвестиции заради кризисния период, сега тръгнаха в тази посока да инвестират, но пък в момента започват да очакват европейски средства, започват да очакват план за възстановяване и си казват, защо част от тази моята инвестиция да не е грант? Това нарушава нормалния предприемачески дух, нормалната предприемаческа активност. Трябва да се знае, че в момента лихвените проценти са ниски. Те предполагат един по-засилен и по-активен процес на инвестиране и това трябва да се използва от бизнеса, разбира се, тогава, когато се направи съответната преценка за риска пред проектите. Тоест, вие какво съветвате един производител, който е изправен пред това да реши сега да вземе кредит и да разшири своето производство или да очаква европейските пари? Вие го съветвате да действа сега, така ли? Да, би трябвало да действа сега, но разбира се, трябва да си направи и преценката пред какви цени на суровини, материали, енергия е изправен, тъй като виждаме, че там
цените се ускоряват, нарастват с двуцифрени проценти в някои случаи, така че той трябва да е наясно и с това и да го включи в цялата калкулация. Но при положение, че се намираме в ситуация на по-ниски отрицателни лихвени проценти, сега е момента да се инвестира и наистина да се включим изпреварващо в новия икономически цикъл, който се надяваме да навлиза в период на възход, след като отмине пандемията. Вие бяхте за кратко депутат, но и като финансов министър сте наблюдавали законодателната дейност в парламента. Какво мислите сега за икономическите идеи за промени, които бяха внесени от партиите в парламента? Като, например, индексиране на пенсиите, мандата на Комисията за защита на конкуренцията, за частния фалит. Това са само някои, които в момента са внесени в деловодството на Народното събрание. Това, което наблюдаваме, е един законодателен свръхактивизъм в момента. Но в момента нямаме перспектива, поне към момента не е ясна перспективата за кабинет, който да бъде излъчен в рамките на този парламент, който да изпълнява конкретна програма и приоритети. Тоест в момента се слага каруцата пред коня и рискуваме да се случи това, което се случи с абсолютната давност. Тя да падне в Конституционния съд. Тоест тези прибързани промени да не доведат до никъде. Не случайно в Съвета по икономически и публични политики в момента разработваме подобен доклад за частния фалит. Той обаче е базиран на един преглед на законодателната практика в останалите европейски страни, на една икономическа оценка на въздействието и на мнение на водещи юристи в тази област. Съветът ми към законотворците е такъв. Нека тогава, когато променяме икономически взаимоотношения, наистина внимателно да опишем, да анализираме, да сметнем ефектите, кого и как засягат тези икономически взаимоотношения и тогава да пристъпим към тях. И кога преди да се приемат такива закони, на нас не трябва едно ясно формирано правителство със своята програма, със своите приоритети и закони, които съответстват на тези приоритети. Всичко друго е излишен свръхактивизъм в този момент. Добре, благодаря ви за този анализ в нашото студио. Сега продължаваме след кратка реклама. Тук в студиото ще бъде Карина Ангелиева от ГЕРБ. Карина Ангелиева от ГЕРБ е вече в студиото. Здравейте и добре дошла. Вие сте заместник министър на образованието, но днес бяхте при премиера, докато стана ясна новината, че номинацията на Има такъв народ за премиера Антоанета Стефанова и те няма да приемат за изпълнение този мандат. Как коментирате този факт? Действително, как да го коментирам като един съвестен гражданин и... Не като политик го коментирате. И като съвестен гражданин, и като политик го коментирам, че това е безотговорно с известна доза и тъга. Това е тъжно всъщност, да не искаш да поемеш отговорността, когато те натоварил с тази отговорност избирателя. Очаква се парламентът да има кратък живот. Вече се говори за избори през юли. Утре парламентарната бюджетна комисия ще гледа плана за възстановяване и устойчивост, за който вие днес се говорихте при премиера и то говорихте в големи детайли. Участвали ли сте в създаването на този план? Да, разбира се. Всъщност, може би това е нещо, което наистина не разбираемо тези дни, като че ли плана се появил вчера. Може би това е нормално предвид големия информационен масив, който всеки ден ни залива с различни новини, актуални за деня. Ние, освен вице-премиера Дончев, не сме виждали друг човек, който да казва, че е работил върху него. Може би, защото и не сме и търсили такъв човек. Но кажете, кои части вие написахте, кои части подготвихте от този план? Ще ви кажа, но това е добър коментар от ваша страна. Очевидно, както винаги казвам и на моите изследователи, с които най-вече работя и учени, трябва да се търсят медиите и повече комуникация. Намерихме. Така ви. Че благодаря. Дано обаче да не е късно за този план, не, защото не, той никога нищо не е късно, защото не се е отправил към Брюксел. Ето това са нещата, по които аз работя. Нямам намерение сега да ги чета, просто да покажа обема. Аз работя, но с много голям екип. Всъщност Министерството на образованието и науката подготви проекти в областта на човешкия капитал в цялост, т.е. образование, модернизиране на образователна среда, изграждане на съвременна образователна среда вътре в училище. Предложихме и конкретни политики, свързани с подкрепа за младите хора,
за тези извън работа, тези, които се нуждаят от повече възможности за квалификация и умения, но в малките населени места. И тази цялата палита от сериозни инвестиции в човешки ресурси и модерна среда за образование, завършваме с една много силна концепция, наистина силна, защото за мен е много важно да увеличаваме парите за научни изследвания и иновации. Имаме сериозна компонента наука в плана за възстановяване и устойчивост. Слушам ви внимателно. Преди малко не знае дали вие чухте Петър Чобанов, доцент Петър Чобанов, който каза, че каквото и да направят фирмите в момента, каквито инвестиции да направят, няма работна ръка. Изправени сме пред този факт. Няма кой квалифицирано да се включи в една или друга дейност. Защо се стигна до този момент да няма квалифицирани кадри в момента на пазара? Имате ли обяснение? Има обяснение. Той в Европейския съюз в момента са тъст около 1 милион високо квалифицирани работници. Тоест, гладът за квалифицирана работна ръка не е само в България. Има трендове в икономиката и разбира се има миграционни и икономически потоци. Не бих казала, аз също работя много с бизнеса. Да, страда бизнеса от квалифицирана работна ръка, което означава, че трябва много повече инвестиции в бърза пътека за квалификация. И съвместно с Министерството да и социалната политика точно това предлагаме. Първо започнахме вече реформа по отношение на професионалното образование, по отношение на закона за заетостта. За първи път предлагаме реално стратегия за уменията, така че да въведеме ваучерна политика и бърза пътека за преквалификация, за всъщност влизане в професия. Това ли е записано в този план? Включително това. Но то е едно ветрило дейности. Само с една интервенция или само с една реформа не могат да се постигнат всъщност обема очаквано въздействие, което искаме да постигнем с този план. Осъзнавате, че правителството си отива и всичко това, за което вие говорите, трябва да бъде въвеждано от някого другиго, за да може да има ефект. Смятате ли, че до края на седмицата, този план ще може да бъде внесен в Брюксел, защото това е голямата цел. До 30 април. Смятам, че така, че трябва и така трябва да бъде. Всъщност, това, което аз, за съжаление, чух от половината професор Чобанов и беше наистина много, много полезно за мен. Не чух дали той обясни, защото напоследък доста експерти се появиха по темата, че плана за възстановяване устойчивост има конкретни параметри. Един от тях е много важен и той е свързан с вече започнали реформи и доказани. Ние минахме специално в сектор образование като няколко от реформите, които направихме 2020 година. И втория много важен елемент, просто трябва да го кажа в вашето студио, което никой не го казва. Зрялост на инвестиционните проекти. Тоест трябва да има и доза зрялост, т.е. проекти, които веднага могат да почнат инвестиции. Така че ние никога не сме си мислили... Кои са тези проекти, които могат... Всичките наши проекти, които предлагаме, с първо, знаете, плана трябва до 2025 година максимално да се програмира, да се изпълнява до 2026 година. Всичките проекти, които сме заявили, образователна STEM среда, изграждане на над 8300 STEM кабинета във всички училища в страната. Заложили сме модернизиране, цялостно обновяване на облика, включително двор, спортни площадки, на минимум 70 училища, отделно 70 детски градини. Заложили сме изграждане на 20 центъра за личностно развитие в по-големи и по-малки общини, като имате предвид, че 10 от тях вече имат готовност. Ако този план бъде внесен в параметрите, които вие изброявате, да, ще бъде ли задължено следващото правителство да ги изпълни точно така или може да промени тези параметри и да пренасочи средствата в други посоки, в образованието конкретно? В образованието не виждам смисъл, когато поднасяш нещо готово начиния и поднасяш успешния модел за това как да се прави качествено образование, трябва да го променяш. Второ, категорично не съм чула някой да е казал нещо критично, след като ние направихме редица срещи по стратегическата рамка за образование, която приехме в февруари месец, ние работим от края на 2018 година. Непрекъснати срещи с неправителствени организации, с учители, с директори,
ректори, с университети. Казвате, не, в частта имаме образование, този план е добър. Да. Само, че големите критики са, че този план за устойчивост инвестира в саниране. И даже премиера днес го каза на срещата, на която бяхте и вие, и видяхме кадри с вашето участие. Той предложи на Сдружението на общините да коментират дали санирането е необходимо или не, и ще се съобрази с Сдружението, ако трябва санирането, ако не е нужно да бъде извадено. Да, чух премиера действително отправи така тази молба или запитване към общините, но ние проведахме всъщност вече 3 срещи с Сдружението на общините. Съвместно с тях всъщност ние разработихме и нашите проекти, тъй като самите те изпитват голяма необходимост и те нямат необходимите средства на общинско ниво и за това много да считат на нашата програма да подкрепим. Тоест кметовете настояват за това саниране, което е 16% от, ама всъщност какво означава саниране? Все едно не ние първо не предлагаме саниране на училища или на центрове за лично развитие, а цялостна промяна, като се започне от външния облик, да се стигне през нова климатични инсталации, примерно охлаждане в нова промяна на самите класни стаи да изглеждат по различен начин, да има възможност за проектна дейност, за лабораторна дейност. Включително предлагаме да махнем асфалт от дворовете, както казах днеска, и да се инвестира в зелени градини, в зоокътове, в ботанически, т.е. цялостен облик. Между другото, е хубаво да поканите и да говорите действително и конкретно с общини, които вече по нашата национална програма за модернизация на образователна среда им така осигурихме подкрепа, да видите как нови изградени или изцялостно обновени, примерно детска градина, как си е намалила разходите за енергийна ефективност, които може да ги вложи в други мерки, примерно подкрепа за учителя. Разказвате така привлекателно за средата, която учебната среда, изглеждала. На коя държава, на коя образователна система, в коя европейска държава искате да заприлича България? О, благодаря за въпроса. Образованието е нещо, което е строго специфично за всяка държава членка. Знаете, това е един от малкото сектори, които не са регулирани. На мене ми харесват различни практики от различни държави. Бих могла да кажа, че Португалия направи фантастична реформа. Харесва ми холандската система, например. Но България си имаме своите традиции. България има едно наистина невероятно предимство по отношение на образование и умение. И смятам, че нашия път, който вече сме поели, е една комбинация от добри практики, от традиции, но и устойчиво взимане на решения. Разбира се, ще видим резултатите, като завърши това поколение ученици, но аз съм убедена, че сме на правилния път. Ако планът се внесе до края на седмицата, ще получим ли авансово средства и в какъв размер? Преди той да бъде одобрен окончателно. Да, благодаря. Много хубав, много важен въпрос. Авансови средства ще получим, мисля, 13% от цялата стойност на плана. Ако от тези 12 милиарда лева. Да, това са грантовата част. Ако докажем всъщност, че имаме вече реформи в ход. И ние това правим. А и това е описано да в плана. Правителството ли ние вече да го докаже? Ние вече го доказахме. Така че и това поднасяме готово. Ние вече го доказахме. Тоест 13% от тези средства ще дойдат в бюджета. Вече... В какъв срок, ако ние спазим сега срока до 30 април? Вижте, аз за съжаление не мога така да спекулирам с вашите зрители и с вас. Трябва да си кажем истината, че има и няколко процедури на европейско ниво, които очакваме да се случат и в другите държави членки. Най-малко 10 държави членки трябва да ратифицират. Но това го направи Германия и като че ли се отвори да, широко вратата на ратифициране. Ще се отпуши. Надявам се да няма, да няма закъснения. Но плана все пак трябва да мине и да отиде в съвета на Европейския съюз, другите държави членки да консолидат мнение, но предполагам рано есен, се надявам октомври да... Ако бъдат спазени всичките процедури и... Последния въпрос, понеже времето изтича. Да. От няколко дни премиерът лансира младите и във Фейсбук обявява в такива живи включвания, че иска в партията да има приемственост. Усещате ли вие този процес като един млад човек? Към вас ли е насочен тази негова? Благодаря.
Много ми благодарите. Зрителите ще помислят, че сме се наговорили. Не, защото имам 20 години в и опит и стаж. Всъщност точно 20 години правя в този сектор и в Министерство на образованието и науката. Ново лице, така че, това вече е различно. Ами, разбира се, че има приемственост, има и екипност. Това е най-важно. Добре, благодаря ви за това гостуване в нашото студио. Така се разделяме. Следва последният печели. Довиждане и ви благодарим, че избрахте нашето предаване.